Тък му си говорихме за свършването. Ама какво свършване? Да не е изразходил се по туалетната. Никакъв сапун не е изразходил. Малкият извратеняк ви свърши на стома. Не е вярно. Твоята сперма беше. Прави го всяка сряда на моят стол. Ама откъде знаеш, че е негова? Ами... Аз не знам. Даже опитах малко. Ау, педофилско, ама нищо не доказва. Ще видим дали нищо не доказва. Аз имам запис. Видяхте ли? Виждате ли? Не го забелязвате, нали? Той се празни! Точно тук! Ето вижте пак! Точно тук! Малкият извратеняк се празни! Не знам как го прави, но точно преди да мръдне нямаха си на стола ми и след като мръдне имаха си. Случайност? Мисля, че не. Любо, Абе, я не ме люби! Този малък извратеняк е виновен! свободни сте, никой никъде не е свършил. Извиняваме се за неудобството. Ама ти ги освобождаваш пак? Ама той е виновен! Виж го само как се кефи малкият превезник! Той е виновен! Кай сега. От какъв зор ти беше да свършваш на стола на Любо Кесъна отново? С баща ти за малко да се разведем, когато свърши на газа на госпожата. Ми вече след като не мога с госпожата, какво да прави? Пепчо, някоя жена поне си най-вележи да го Не е. бе, обещавам ти, не съм гей. Просто ми се прииска да му къмна малко. Много лош знак. Това може да означава, че си скрито педерасче, да знаеш. И скоро ще се прииска много. Единственото, което може да направим е да те скупим. Ти, твоята скопация. Знам и да го слушам това. Не съм гей, бе. Спокойно, няма нужда. Ами то хубаво, ама ти имаш някакви нужди, които ме навеждат на мисълта, че трябва да бъде скупен незабавно, да? Но ти ми каза, че няма от какво да се срамувам, мамо. Моите желания ме правят специален. Да, за LGBTQ общността. Абе, направо ми каза, че съм педерас.